Монги стайл, брат. Знаеш какво да Взимай правиш? то се. Да. Ние си прочетахме мисля. Да. Once you have blitz, there's no need. Shut up, bitch! Storage. Don't No, worry, bro, man. there's this scringe. Scringe. Once you have blitz, there's no need. Chill down, bro. We're gonna swat them, brother. Storage. FBI. Don't No, worry, bro, man. there's this scringe. Срещу нас. На мене. Such a lust for revenge? Congratulations! Трябва да го заколиш. О, то така не може. Влизай му на нож. Влизай му на нож. Той легнал, Брат, сериозно? Тосна хил кама, знаеш какъв дрифт му направи. Влязах му като... То хил дрифт, брат. С Мицубиши. Направи ме стълби. Само направо. Кафлява ме стълби. Внимай, гледайте стълбите. Може да има някой. Като задържаш аута, ходиш бавно. И не се чуваш толкова. Ей тук сега мерника на Ета сега мога да отвориш с гаджет. парница сега. Да, служи се гаджет на стената. Дете тока е тук, да. Да, слагай. Какво правиш, бе? Коля, не, дясно. Задръж сега. И сега влез през вратата на ръж направо. Като Рамбо. Не го чупе, защо го чупе? Давай, реши, нямаш време. Брат, ти беше най-големият циркаджия, който съм гледал. Сложи си чарджа и го настреля сам. Не мислех, че се снимам. Но той е на правилната стена. Да. Абе, брат, ти да знам, съм играл бъдето преседота. Ма тук не трябва толкова знание като цяло. Ама не знам какво правя, бе, брат. Да, личи ти. Аре, ти много знаеш, като почваш да играеш. Пак, не те чувам там долу. Срема. Това така. Коля. Ей тук стой и пиквай тей. Дагай. На пинг. Къде отиваш? 2,000 years later. Добре от капкан трапа. Гейхи се приближи към И бах ти в салтата прави. It was at this moment he knew. He fucked up. Дядото и да го правим. Бързо. Човека. Тъмън капанци, няма ги видят къде ще ги сложи. То да виси. Брат на соли соли. Аз съм си тук, аз имам една бутилчета до мен и си така. Wait, what?